Содом и Гомор от Библията, намерени. Когато се зазори, ангелите настояваха пред Лот и казваха: „Стани, вземи жена си и двете си дъщери, които са тук, за да не погинеш сред беззаконието на този град.“ Лот, съпругата и дъщерите му побегнали заедно от ужасното унищожение на Содом. Така също както стана в Лотовите дни. Ядяха, пиеха, купуваха, продаваха, съдяха и градяха, а в деня, когато Лот излезе от Содом, огън и жупел наваляха от небето и ги погубиха всички. Нечестивите човеци били наказани от Господа в Божията огънена присъда. Силната горещина пояла беззаконните градове и жителите им. Лотовата жена обаче погледнала назад към обичния си Содом, нарушавайки заповедта на ангела, и затова била превърната в стълб от сол. Той осъди на разорение содомските и гоморските градове и ги обърна на пепел и ги постави за пример на уния, които щяха да вършат нечестие. Тук се говори за видим пример. Библията ни казва, че градовете се намирали в Йорданската равнина, която е областта около Мъртво море. Някога това било красива област с тучна зеленина. На 400 метра под морското равнище. Това е най-ниската суша на земята. Районът е много горещ и пуст, понеже бил проклет от Бога заради греховете на людите. Ето какво беше беззаконието на Содом. Гордост, пресищане и равнодушие, а сиромаха и немощния не подкрепяха. Те се възгордяха и вършиха мерзости пред мене. Затова, когато сметнах за добре, ги премахнах. Йосиф Флавий, юдейският историк от първи век, ни казва: „Все още има останки от онзи божествен огън и все още могат да се видят останките на 5 града.“ Популярна представа е, че в по-късен период градовете били покрити от Мъртво море, но ако Йосиф Флавий можел да види градовете в своето време, ние също би трябвало да можем да ги видим, понеже морското равнище се е понижило от негово време насам. Пределът на ханаанците беше от Сидон, като се отива за Герар до Газа и като се отива за Содом и Гомор, Адма и Цебоим до Лаша. В библейското описание се казва, че градовете били разпрострени на широко, образувайки предела на ханаанската граница, а не групирани в едно цяло, както някои може би си мислят. Пределът на ханаанците беше от Сидон, като се отива за Герар до Газа и като се отива за Содом и Гомор, Адма и Цебоим до Лаша. Докато вървим край Мъртво море, лесно можем да видим образования с по-светъл цвят от заобикалящата ги местност. Това са пепелните градове, унищожени от Божия гняв. Тези градове били поядени от силни пламъци, свръхестествена топлина, направлявана от Божията ръка. Днес на мястото има пепел, която е по-светла от околните планини. Както се споменава в Библията, това е пуста област, където не расте нищо. Изглед от крепостта Масада. Вглеждайки се отблизо в образованието, можем да видим конструкции, съдържащи елементи, направени от човеци, като например 90-градусови ъгли. Въпреки че сградите били поядени от огъня, останалата пепел в тези градове се състои от по-тежък материал, поради включването на сяра, и така все още са запазени някои от първоначалните форми на човешки конструкции. Ако вървим по протежението на Мъртво море, можем да забележим крепостта Масада, а под нея големия град Гомор. Гледайки от Масада надолу, човек може да види областите с бяла пепел, където градът бил унищожен. В развалините могат да бъдат видени форми на здания, направени от човешки ръце. Това изумително здание се откроява с особено образование с 4 страни, обиколено от дълбок ров. Доближаваме се още малко, за да проучим забележителните характеристики на мястото на формацията. Отстрани на зданието се вижда вихрообразен образец, който се различава от всички седиментни скали или почва, в които обикновено се наблюдават хоризонтални, равни пластове.
Тези вихрообразни образци биват наблюдавани и в други пепелни формации в градовете. Това е доказателство за крайна горещина до 3300 градуса по Целзий, при която се състои термична йонизация. Електроните се сблъскват и привличат, образувайки тези необичайни въртеливи модели. Във времето на Лот над тази местност настанала буря на смъртта и погублението, наваляна от Господа от небето. Тук могат да се видят странни аномалии, като например тези чупливи пластове материал, който се разпада при допир. Варовиковите сгради в градовете Содом и Гомор били напълно преобразувани в пепел от пояждащия огън Господен. Доказателство за това унищожение се наблюдава в белите гипсови аномалии в областта, включително необичайни форми на материал, наподобяващ на тебешир, какъвто не се намира в други части на страната. Могат да се видят и равни пластове от бял и сив материал, състоящи се от гипс и пепел. Във времето на Илия на планината Кармил, Господ изпратил свръхнагорещен огън от небето, който погълнал каменния олтар и жертвата, като ги превърнал в пепел. Тогава огън от Господа падна, изгори всеизгарянето, дървата, камъните и пръстта и облиза водата, която бе в окопа. И всичките люде, като видяха това, паднаха по лице и рекоха: Йеова, Той е Бог! Йеова, Той е Бог! Казано ни е също, защото Господ, Твоят Бог, е огън пояждащ, Бог ревнив. Когато Бог излее пояждащ огън, Той превръща камъка в пепел. В периметъра на града може да се види този удивителен сфинкс, който е останал до ден днешен. Сфинксът бил езически символ, обикновено разполаган в края на градовете, за който се считало, че защитава жителите им от беди. Сфинксът е сам, като обособена конструкция с определена форма. При този конкретен сфинкс има видимо разграничение между основата му и почвата отдолу, което е още един признак за човешка конструкция, поставена върху почвата. Около формата на сфинкс забелязваме голямо количество изгорена сяра, като че ли Бог навалял допълнителна порция унищожителен материал около това място. Тук виждаме голямо парче гипс, което е паднало от по-горен слой. На него ясно се забелязват редуващите се слоеве бяла пепел, представляваща калциев сулфат, и сива пепел, представляваща калциев карбонат. Може да се намери и свободна или прахообразна пепел, натрупана около зданията. Пепелта на това място се състои от калциев карбонат и калциев сулфат, произлизащи от смесването на варовиковите здания с сярата по време на горенето. Поглеждайки надолу по градските улици, можем да забележим направени от човеци форми, които не се срещат в природата. Тук виждаме сграда с квадратни стени с 90 градусови ъгли. Можем да видим останките от стени, които били отвесни под прав ъгъл спрямо главното здание. Това е допълнително доказателство, че зданията са съградени от човеци. На по-високо ниво забелязваме квадратни прозорци по фасадата, която е останала. Разположението им съответства на мястото, на което би трябвало да се намерят такива. Това беше удивителна находка. Прозорците се намираха в хоризонтален модел. Поглеждайки града отдалеч за признаци, че в миналото е бил обитаван, на преден план виждаме цилиндрична кула, разположена в края на града. Останките са пострадали значително през 3500-те години на вятър и дъждовна ерозия, но въпреки всичко все още могат да се видят улици и здания с човешки происход. На преден план виждаме конусовидна форма, разположена върху издигната повърхност. Когато поглеждаме града отдалеч, можем да видим сводест вход, имащ симетрична форма, даже и до ден днешен. Цялата земя е изгорена с сяра и с сол, та нито се сее,
нито произраства и никаква трева не никне на нея, както при съсипването на Содом и Гомор, на Адма и Цебоим, които Господ съсипа в гнева си и в яростта си. В градовете се намират и още аномалии. В този случай е налице голяма втвърдена буца материал, от която беше отчупена една част и се видяха пластове на някога нагорещен материал, включително гипсови кристали, произведени при комбинирането на варовик с сяра. От силната горещина различни предмети в градовете били стопени. Тук виждаме някакъв материал, който врял отгоре, докато останалата част от веществото се стекла надолу, образувайки по този начин твърда основа. Това е много необичайна находка и още една странна аномалия, каквато не може да се намери в други райони на страната. Ето още един пример за някакво вещество, което било стопено от крайната горещина, която Бог навалил отгоре. Намираме и необикновен слой гипсови кристали. Под кристалите има слой бял гипс и слой сива пепел. Всичко това било породено от голямото възпламеняване, в което тези нечестиви градове по протежението на Мъртво море били поядени. Намираме още гипс, този път в кръгообразна форма, състояща се от кристали, всички от които са насочени в посока отвътре навън. Тогава Господ изля над Содом и Гомор дъжд от сяра и огън от Господа от небето. Сяра. Първата проба от нея намираме тук, като тя е била отмита от по-високо място. Първи открил тези градове през 1989 година Рон Уайът. Следват кадри от неговия документален филм, като той обяснява находката така. В Библията ни се казва, че над градовете Содом и Гомор навалели огън и сяра. Пред себе си виждате резултатите от падането на парчета сяра с различни размери, ударили мястото. Откриваме, че Бог навалил горещата сяра над града и дъждът е съвършено описание, тъй като тя се приземила по такъв образец, по който се излива дъждът. Кумулативната горещина на всичко това възпламенила целия град, докато била достигната точката на стопяване на всеки от намиращите се там материали, метали, камъни и, разбира се, хората. Всичко се запалило. Сярата продължила да гори и увъглила намиращия се около нея материал. След като го била изгорила всичкия, тя се изолирала от кислорода в капсула и така потушила горенето си. Във всяка от тези кристални капсули се намира парче сяра с различен размер. В пепелта, която виждаме, има милиони такива. Парче от сярата, взета от градовете, било запалено нощем и скоро се появил красив син пламък. Въздухът бил изпълнен с много силна миризма на сяра, която трудно можело да се понесе, ако пламъците се вдишат директно. При по-нататъчно проучване на градовете беше намерена още сяра с различни форми и размери. Няколко проби бяха намерени отмити от по-високи места. Тази сяра е моноклинна. Бяла сяра, изгорена на висока температура. Тя се различава силно от естествената сяра, образувана в геотермални области. Проби от сярата бяха отнесени в лаборатория за анализ. Всяка проба беше внимателно отделена и приготвена за тестване, като външната част беше оставена на страна. След това пробите бяха изсушени и сложени в мелница. Тогава бяха притиснати към диск и поставени в машина за полуколичествен рентгенов анализ. Всяка проба беше пренесена по-отделно до тестовата камера за анализ. Резултатите се оказаха удивителни. Откри се, че пробите съдържат 98% чиста сяра, съвсем различна от всяка друга сяра, намираща се на Земята. Тази чиста, нагрята сяра е небесният признак, оставен за да покаже на света, че Господ несъмнено е унищожил
тези греховни градове. Критици са заявявали, че сярата е от вулканична дейност, но в този вид ромбична сяра се съдържат само 40% сяра и тя е с кристална форма, за разлика от бялата, сбита, моноклинна форма, намираща се в пепелните градове днес. В една от страните на образованието беше втъкнато голямо парче сяра, което екипът, посетил мястото, реши да заснеме отблизо. Човек може да види белезите от горенето. Друго парче сяра съдържа изгорен кръг около неизгорената сяра във вътрешността. Този втъкнат в земята материал има капаче, което лесно се отстранява, разкривайки кръглото парче сяра отвътре. Най-удивителната находка беше тази плоча от серни кристали с дължина от 1 метър и 80 см. Можем да видим как сярата се подава изпод тръбовете. Цялата тази област била покрита от възпламенена сяра, която бързо се втечнила. С охлаждането си тя се превърнала в тези втвърдени кристали. Можем да видим сярата около ръба на кристалната плоча. Този материал е паднал от по-високо ниво. Серни топчета покриваха всеки квадратен сантиметър от ето тези останки и вероятно от целия град. Сярата е покрита от пласт серни кристали. Можем да видим тези кристали отблизо. Невероятен пласт кристали. Нищо такова не може да се намери на което и да е друго място на Земята. Поглеждайки отвъд южния край на Мъртво море, можем да видим полуостров Аулисан в Йордания. Очевидно град Гомор в дните на Лот се простирал в този полуостров. В тази област могат да се намерят същите бели образования. Наблюдават се пепелни формации, включително стени, простиращи се на 90 градусови ъгли. Можем да видим и бути гипс, пръснати по земята, като например тази. В областта се намира и сяра. В района на Гомор можем да видим храмови конструкции от бяла пепел, съградени върху акропол или високо място. Тук се виждат и сфинкс и зикурат един до друг. До голяма степен подобно на това, което виждаме в Египет при Гиза, където сфинксът и пирамидите са съградени в близост едни до други. Сфинксът на Гомор е направен от бял материал, по-бял от заобикалящата го пепел. Вероятно бил построен от по-скъпи материали и посветен на езическите богове на тукашните жители. Сфинксът представлявал богът на защитата, но даже и той бил погълнат от пламъците. Дължината му е около 9 метра и той е доста впечатляващ както по форма, така и по големина. Непосредствено до него се намира зикуратът, или здание с пирамидообразна форма, намирано в различни цивилизации по света. Можем да получим представа за размера на тези образования. В друга част на града е разположен още един зикурат, с кула до него. И двете изявяват доказателства за човешка направа и имат симетрична форма. Можем да видим също и сводеста врата между двата стълба. Ето и още една врата с свод над нея. Поглеждайки града отстрани, забелязваме бяло образование в далечината. Приближавайки се до образованието, можем да видим, че има формата на зикурат. Оказва се, че на този повдигнат акропол имало два зикурата. Това е парче разтопена сяра, намерено до един от зикуратите, при което течността на горящата сяра се охладила, като така образувала твърда кристална обвивка около неизгорената сяра, скрита отвътре. От външната страна на зикурата бе забелязано парче сяра, слято със стената на зданието. Това парче беше отворено чрез употребата на нож, с което се откри чистата сяра във вътрешността. Почивайки си край зикурата, екипът археолози откри още една проба сяра, която отвори с нож, като така още веднъж бе разкрита чистата сяра отвътре.
Най-впечатляващото доказателство беше тази кремирана кост, останала от някоя изгубена душа от гоморските жители. Костният мозък във вътрешността бил опечен до бяло. Това е вълнуващо свидетелство за силата на Бога да унищожи онези, които отхвърлят Неговия Син, единственото име, дадено между човеците, чрез което можем да се спасим. В съгласие с Божията воля ли сме, позволявайки Му да ни води към покорство, или сме част от бунтовните и изгубените? В книгата Откровение е споменато едно бъдещо събитие. А колкото за страхливите, невярващите, мръсните, убийците, блудните, чародейците, идолопоклонниците и всички лъжци, тяхната участ ще бъде в езерото, което гори с огън и сяра. Това е втората смърт. Защото ето иде денят, който ще гори като пещ, и всички горделиви, и всички, които постъпват нечестиво, ще бъдат като плява, и този ден, който иде, ще ги изгори, казва Господ на силите. Земната повърхност ще стане на огнено езеро, като всички непокаяни грешници ще бъдат поядени от огън и сяра, също както били унищожени Содом и Гомор. Има само един начин да избегнем наказанието на огньовете на втората смърт, а именно чрез Исус Христос. И чрез никой друг няма спасение, защото няма под небето друго име, дадено между човеците, чрез което трябва да се спасим. Защото има само един Бог и един ходатай между Бога и човеците, човекът Христос Исус, който, като своевременно свидетелство за това, даде себе си откуп за всички. Няма ли да помолим Исус да поеме контрол над живота ни днес